ragazzi, io si scrive con te che non spero. Веднага след това, разбира се, и гайдарите, само след малко ще ги чуем отново, още веднъж нека ги аплодираме. Това е Войводова и тримите прекрасни гайдари. Нека ви представя Веселина Пашалиева, джаз и поп певица, участвала е в първия формат на Гласа на България и е носител на специална награда на международен конкурс за френски шанс. Златен ключ. Още веднъж Веселина Пашалиева. Добър вечер. Здраве най-вече и късмет, за да се радваш на живота. Yeah, it's all.
от сърце, с много обичи и топлота за Люси, ще пее и народният певец Христо Косашки. Уникален тембър и темперамент. Щастлив е, че може да пее хубавите ни северняшки песни и всичко онова прекрасно от нашия фолклор, което му е на сърце. Аплодисменти, Христо Косашки! Само че тази вечер съм подбрал малко различен репертуар, за да повдигне настроението с нещо, което е на по-патриотична основа, една от новите песни за България. Надявам се да ви хареса. А на вас си много успех и желая доброто и кът на днешно време, но тези хора ще ви го подарим тази вечер. Много късмет, много сили и вяра, за да се поправят нещата. Лихни да, кай че весла.
беше вашите аплодисменти за Христо Косашки. Благодарим ви за подкрепата и отново прекрасният глас на очарователната Любомира Петрова, заедно с дуетната половинка Цветан Цветков.
И нека се насладим на песента и на вълшебния глас на Серджан Рамадан и изпълнението на гайдарите. Още веднъж Васко Балабанов, Атанас Младенов и Костадин Тодоров. Специално, Люси, за теб и за всички нас, уважаеми приятели. Thank you.
Благодарим ви. Аз съм Сърджана Рамадан и това е една част талантливи гайдари, които представляват днес той и една каба гайди. Нека да ги аплодираме. Страхотно, благодарим ви. Сега се насладете на тяхното изпълнение. Благодаря.
частност, искрената си подкрепа, обичта си към Люси. Желаем ти здраве, приятелко! Бъди силна, ние, твоите приятели, вярвай, бъди сигурна, че сме с теб. Изпращаме ти част от нашата силна любов. Пригръщаме те. Очакваме те. Имай най-щастливата година. 2016-та, нека е за теб. Към всичко това от сърце се присъединява и народната певица Варя Вълкова. Аплодисменти за нея! Добър вечер и от мен. Аз за втори път, щастлива, имам възможността да подкрепя Люси, макар и с няколко песни, и от сърце да ти пожелая, както всички тази вечер, да бъдеш търпелива, силна, защото вярата в по-доброто бъдеще е винаги пътя към това човек да постигне. Аз ти пожелавам наистина от сърце да се възстановиш и да се радваш на живота от сърце. За всички присъстващи е на мое изпълнение.
финала, заедно с Еви, да се присъедините отново към нашите пожелания и всичко това, което идва от сърцето ни. Искам да благодаря на всички, които сте тук, на всички вас, които сте отпред и на всички, които сте тук в залата и които заставате плътно зад каузата от самото начало до сега. Нека бъдем все съпричастни. Искам да благодаря още веднъж на всички изпълнители, които са тук, на Съюза на предприемачите, господин Васил Пиронков, които наистина и те се включиха, изключително благодарим на тях. Също да кажа, господин Пиронков, ще преведат още 320 лева. Пак от Съюза предприемачите. Искам да аплодираме всички, които сме тук заедно. Благодаря. Искам сега на сцената да поканя Теди, Люси, които направихме всичко да бъде за тях. Наистина един невероятен концерт пред Коледен, пред празник, пред за всички празници, които в момента идват. Идват ни от най-свещените празници в годината. Още веднъж благодаря на всички, които се включиха. Специално за нашите домакини, ресторанта Сенавец, моля още веднъж аплодисментите. За професионална гимназия Цар Иван Асен и нейният директор, господин Пипов, който не можа да бъде тук. На детски център, не на детски център за деца с увреждания. Благодарим и на вас и на всички, които сте тук, на гайдарите. Нямам думи към кого да изкажа още благодарности. Има към кого, към всички, които бяха тук. Благодарим ви. Не го доказахме с този концерт, показахме и с първия, и с този концерт, че всички ние сме тук за Люси. Искам сега силно да чуя вашите силни аплодисменти за Люси. И нека бъдем, искам да ви пожелая весело посрещане на коледните и новогодишните празници. Още е рано, но не остана време. Успех на всички, благодаря ви от сърце и ще продължаваме напред да работим заедно. Искам да кажа също, сумата, която от тази вечер е събрана, утре официално ще бъде обявена по tv.com, така че утре ще можете и ще имаме сумата, която е точно събрана концерта тази вечер. Благодаря ви от сърце! Още веднъж добър вечер, добре дошли! Казвам се Серджан Рамадан, организатор номер 2 в това събитие за втори път. Искам да благодаря на всички, които дойдоха тази вечер. Благодарим ви от сърце. От името на Володя Николов, от мое име и от името на всички изпълнители благодарим. Благодаря на изпълнителите, добри хора. Благодаря на всички, които бяха тази вечер тук. И доказахме, че хората наистина могат да бъдат добри. И наистина можем да бъдем съпричастни. Благодаря ви много от сърце. Цялото това нещо го организирахме с Володя Николов в рамките на 10 дни, много кратък период. И просто съм много щастлива, че го направихме. Не беше лесно, но стана. Това е по-важно и наистина има ефект от цялата работа. И аз вярвам, че наистина Люси ще получи това, което заслужава дълбоко. Вярвам, човек трябва да е позитивен. Не го казвам просто за да ви покажа. Наистина аз мисля, че когато мислим позитивно, нещата се случват и при нея ще бъде така. Нека всички да бъдем позитивни и да се помолим за нея в идните празници. Нека 2016 бъде нейната година, да бъде здрава, да получи това, което заслужава, защото всеки един човек заслужава да бъде здрав. Приятна вечер, желаем всички. Люси, знаеш, че всички сме тук за тебе тази вечер, да те подкрепим, да се излекуваш и да продължиш напред, както каза Себи. Следващата година за тебе да бъде наистина щастлива, като се върнеш от Германия, да дойдеш с добри новини и ние се надяваме, че там специалистите са много по-добри и наистина ще покажат и ще има видим резултат през следващата година. Думите са малко, както е казано, един за всички, всички за един, да продължаваме напред и ето, че тази вечер Асеновград показа, че всички ние можем да се обединим.
Благодаря ви. Също благодаря на всички изпълнители, които за втори път взимат участие. Благодаря ви, Светан. Благодарим и на него, на Любчето, на Съртян, на Ваня Вълков, когато втори път е тук, за втори път е в каузата. Тони Войводова, Веси Пашалиева, на Ангел Маринов. Благодарим, който е отзад и малко не го вижда. Може да забравите да го видят. Аплодисменти за него. Страхотни бяхте тази вечер, също днес формация Гусара с ръководител Хари. Те не можаха да присъстват тук. На трио, на невероятните момичета от трио Сопрано, също благодарим на тях. На Здравко Мандаджиев, на Квартет Захир и на всички останали. Благодарим ви. Лека и спокойна вечер и успех на всички. Бяхте невероятни и че сме тук заедно. Че сме тук заедно за Люси. Искам да дам микрофон на Люси да каже няколко думи и тези също, ако разбира се, ако може. Най-напред искам да ви благодаря. Много се вълнувам в момента и трудно се събирам мислите. Благодаря на организаторите, благодаря на участниците, няма да ги изборявам поименно. Много ви благодаря. Благодаря на всички вас, мили хора от Асеновград, които застанахте зад нас, зад мен и зад моето семейство. От 15 април живота ми се превърна в една приказка с ужасен старт. Беше и след Великден, сега по Коледа се вижда вече светлинката в тунела и ще има хепи енд. Много хубави коледни и новогодишни празници. Много топлина вкъщи, много обич в семействата, много здраве, много любов, много надежда. Дано всичко това, което направихте за мен, ви се върне стократно. Желая ви от цялата си душа. Също искам да благодаря, че ни оставихте дори за минутка сами и че ми давате вяра и надежда и няма как да не да вярвам, че ще се справим.